Поза кръстоса на люлка. Това е поза, която консултантите по кърмене към Национална асоциация подкрепа за кърмене препоръчват горещо при раждането на първо дете. Тогава, когато се учите да кърмите през първите дни, както и при трудности с засукването. Особено подходяща е през първите седмици след раждането, защото дава възможност детето да се постави на гърда при възможно най-благоприятни условия. Седнете удобно, с изправено тяло. За удобство на двама ви можете да повдигнете телцето на детето с помощта на възглавница, почти до нивото на гърдите ви. Така няма да има нужда да се навеждате при засукване. Обърнете цялото телце на детето с лице към вас, така хубаво, че ухото, рамото и хълбука да очертаят права линия. Ако искате да сте възможно в най-плътен контакт с бебето, е добре да отведете нежно долната ръчичка настрани. Нека тя попадне около кръста ви. По този начин ще дадете възможност коремчето на бебето ви да се прилепи плътно към гърдите ви. Така улеснявате засукването на бебето. Подхванете гърдата със съответната ръка. С дясната ръка – дясната гърда. Или с лявата ръка – лявата гърда. Поддържайте гърдата така, че палеца да бъде от едната страна, а пръстите от другата. Важно е пръстите ви да са далече от ареолата, за да не пречат на бебето да засуче голяма част от нея. Привлечете бебето още по-плътно до себе си. Нека да няма никакво разстояние между неговото и вашето тяло. Подкрепяйте телцето на бебето с свободната ръка, като придържате зад гръбчето с мишницата и предмишницата. Дланта на ръката ще даде опора на тила на бебето. Пръстите поддържат главичката зад ушите. Тази поза дава възможност за добро наблюдение при сукане и по-голяма подвижност и маневренност на главата на детето, за да стане лек и удобен целият процес. Придвижете тялото на детето така, че зърното ви да сочи към горната устна или над нея. Ако подразните леко устните на бебето с зърното си или изцедите няколко капки кърма, то ще започне да отваря уста и да търси. Изчакайте детето да отвори широко устичка и с ръката, с която го придържате зад тила, бързо го привлечете към гърдата, а не обратно гърдата към него. По този начин зърното навлиза възможно най-дълбоко в устата на бебето и охваща по-голяма част от ареолата. Така за бебето ще е лесно да изсуква млякото от гърдата. Засуче ли добре, можете да донагласите позата му, като притисне до долната част на тялото по-плътно към вас. При това носа ще се освободи още по-добре, брадичката ще прилепне още по-плътно към гърдата. Така детето се чувства добре.